Как се стигна до тази изложба в Клопус 2 на Шуменския университет и галерия университетска, навярно след една ваша работа в Румъния, колективна? С автобус, после с кола стигна до тук. Нали? Това не е важно. Изложбата професор Валери Чакалов я организира след нашата практика в Букуреш. Там имахме задачата да рисуваме живопис, което е нещо ново за мен и за моята колежка Йоана, защото ние работим в графиката, най-вече в линогравюрата. И беше едно хубаво предизвикателство и надявам се да сме се справили, нали, с тези творби, които сме представили. Как точно Румъния и Букурещ ви изкушиха да обърнете внимание на живописта, се включите там? Еми, понеже практиката ни беше свързана с живопис, така ли иначе, ние, нали, бяхме на лятна практика в Букурещ и тогава не са толкова активни ателиетата, както по графика, може би и скулптура, и затова избрахме живопис. По-свой води ли плаваше един шуменски живописец, който пък си харесва този жанр и творив него и преди срещата с Румъния и Букурещ? Ами, аз съм варненски, нали, живописец, от Варна съм, уча тук. Което пък те прави шуменски живописец, но так си? Да, да. Бях приятно изненадан от Букурещката академия. С две изречения да кажа, че в отдел живопис бяха 40-50 човека всеки ден, от сутринта до вечерта. В ателиетата им са пуши на отворен прозорец, пиват си много често вино. Нали, не са напиват, по-малко за тонус, творят, цапат, режат, всеки каквото си прави. И другото интересно е, че професорите, учителите идват три пъти в седмицата, понеделник, сряда и петък, по час, час и нещо, запалват си цигарка, пиват си вино, говорят си с часове и така излиза, че те всъщност са гостите, те са обслужващия персонал, а хазяите са студентите и могат да си правят каквото искат и наистина артистичността е голяма. Като слушаме как свободата се гарантира в Румъния, си мислим, че не се случва по-различно, отколкото в България, май. Разбира се, те творците трябва да бъдат свободни винаги, където и да бъдат. Не може да има творец, който да бъде затворен в клетка или да има някакви ограничения. То така изкуството няма да върви напред. Значи ние сме малко по-различни от бухемите, някакво ново течение специално. Хедонизъм. По-безсмъртни, още не сме го измислили, нали? Ние сме течение с хмея. Търсим ли връзка с сюрреализма? Виждаме те с един мостак, който е доста близък до този на Салвадор, дали с краища завити нагоре? Ако не беше починал, щях да кажа, че той има купирано, така по-млад съм от него, може би не, защото искам да си направя очила от мостака. Салвадор дали е автор на една фраза, че не може най-гениалният художник да не е най-скъпия художник. А вие самите как определяте цените на картините си? Аз лично ги определям по цената на моята муза по 3. Примерно моята муза, ако е бутилка вино, по 3. Ние сме доста успешни художници и творци и се продаваме. Ако се обърнем към разликите в изкуството, виждаме, че от една страна е един по-традиционалистично ориентиран живописец и от друга страна двама изкушени от късните форми на модерността автори. Това създава ли динамика, създава ли напрежение и създава ли интрига пък между вас? Не, глупости. Няма нищо такова. Всеки е свободен да прави каквото иска, каквото харесва. Разбира се, като приятели си даваме съвети, това надвижи напред. На мен е много хубаво чуш поглед, нали, да ми каже нещо, особено колега професионалист. Това ми харесва и това правя, нали? Специално при мен аз рисувам импресионистично, реалистично. Не, че не мога да рисувам абстрактно или концептуално, може би след години да тръгна и аз в тази посока, но за сега съм удовлетворен от това, което правя. И деца казва, аз си го правя за мене си, аз да го харесам, а пък ако и публиката го хареса, много добре. Виждаме, че се различавате в естетическите си предпочитания и стилово, различавате ли си в техниките, с които работите? Да, аз лично работя с живописта бързо, динамично, не мога да я работя 2-3 дена. Там ми се губи, нали, тая страст, която си изливам върху платната. Както примерно при линогравюрата, там се работи с дни, с часове, седмици. При живописта гледам да съм много по-спонтанен и директен с своите творби. Каква е рецептата за правене на живопис на Йоана? Има ли така изобщо? Вдъхновението, то трябва изведнъж и решаваш, че трябва да направиш някаква картина. Стигаме и до конкретните въпроси, свързани с конкретните картини. Тази, която поне мен ме провокира, съдържа ореолите на четирима светци, въведени някъде долу в пространството на платното. Как се стигна до нея и защо са на такъв черен тъмен фон? Абсолютно странно се стигна до нея, просто по едно време се изморих и я оставих така и казах, на страната това е просто. Идеята беше друга за тази картина, но
тя беше станала още същата вечер. Което пък е интересно, защото така не подчертава кои са светците, те остават неразпознати като че ли безимени, подобни на безименния воин, да речем. Горе-долу, да, даже нито една моя картина няма моето име, няма и заглавие, дори не съм ги подписал, нали, така малко по... абстрактно всичко да бъде, просто да това съм аз, нали, то се знае. Отказал да експонирате картините с рамки, пак ли е свързан с една такава провокация или? Не, просто някой път рамките тежат повече и развалят творбите, отколкото да бъдат наживо и така по-близко до хората. Да разбираме, че няма заложите на скъпи платинени златни или твърде орнаментирани рамки. Да, разбира се. Тежки са и са трудни за пренасене и за крадене, нали, така с рамките, картините. И някак си, не знам, аз не съм слагал рамки на моите творби, защото не ми допада рамката самата. Защото и ние не си поставяме рамки. Да, живеем без рамки. Да.